Разговаряме с Румен Петков. Здравейте, господин Петков, как сте? Еми, добре, за сега. Малко е странно, че виждаме треньор от Славия, който тренира в Дианабад. Може ли да обясните малко повече защо и всъщност да стигнем до това, до причината за това да сме тук и да разговаряме с вас? Еми, основната причина, за която аз съм тук, е защото от Осикато не гонят от залата. Клуб 2009, аз не знам по какъв начин там те отговарят за залата. До сега не сме имали проблеми с залата с това и миналата седмица ми дадаха ултиматум треньора там, който е назначен като отговорен, където аз след това ще споведя, не знам по какъв начин той отговаря за залата, за борбата, как е влизнал в този клуб 2009. Но това е, не иска да ми подновява договора. Изрядни сме с найемите, с консумативите, абсолютно с всичко. И все още не мога да намеря основанието, за което. Ходях при председател на ОСК, разговаряхме надълго и на широко. Той казва, че няма нищо напротив да си тренираме, но аз да съм се разбирал с треньора там на 2009, който не знам по какъв начин той трябва да искаме. След като залата е на ОСК, председател на ОСК е в управителния съвет на клуба и нещата така. Аргументите, които те ми представят, председател, той де-факто треньора само вика тръгвай, заминавай си. От страна на председателя на ОСК, неговото мнение, това, което му е казано от страна на клуб 2009, че ние сме рушали залата, децата пикали по сифоните, че сме му взимали от неговите състезатели. Все неща, които трябва по някакъв начин да се докажат, да се види. Защото аз до момента, до миналата седмица сме си работили заедно. Заедно двете групи сме ги водили, децата. Много добро приятелство има между самите деца и разбирателство се. Въпросният треньор е ваш бивш възпитаник, нали? Да, и треньор е мой бивш възпитаник. Аз 2021 година той беше в нашия клуб като треньор. Изненадващо, декември месец 21-ва, той ми заявява, че вече е началник в клуб 2009. И това беше още тогава първият инцидент, когато ми беше наложено да напусна залата, смениха патрони, както сега в момента са направили. Смениха патроните за залата и не могахме да влизаме в залата. Но последствие пак на преговори стигнахме до там, че ме задължиха и найеми да плащам. Аз бях готов и на това нещо, да плащаме найем, да си плащаме консумативите, само и само да мога да запазим клуба. Плащате си найем на кого? Плащаме към 2009, не знам така от ОСИ, като ми казаха, че трябва да превеждам парите на тяхната сметка. Не мога да разбера, след като толкова години ние сме под крилото на ОСК. ОСК градите са нейни. Не знам на какво основа. Те неща са ми малко неясни, но това е положението. И тогава подписахме договор всичко едногодишен, за да работим спокойно и да няма никакви
напрежение, плащаме си, както казвам, найема. И всичко вървеше добре. Но в началото на тази година пак отново, той точно и на годишен договор, но той беше с клауза. С клауза да продължи, ако няма някакви... да няма някакви взаимно неща, които да си пречим, може да, се преразгледа договора и фактически това автоматично се продължаваше с стария договор. Само че аз не разбрах защо вие плащате найем на клуб 2009, при положение, че вие също сте клуб, който ползва залата. Защо плащате на другия клуб, а не плащате на обединението? Еми, така ми беше поставено. Така ми беше поставено условието, че ако не си плащам, няма да ме пуснат в залата. И аз от майкаря с приятели търсим средства, знаете се... Не, въпросът е защо превеждате средствата към клуба, не към ОСК? Ми това е решение на председателя на ОСК. Той каза да не се обръщам към него. Миналата седмица, както казах, аз бях при него, разговаряхме на залу. Той каза, че нищо напротив. Дори му посъветва да слагам тъмни очила, да ходя да се моля на колегата от 2009, който е управител, за последно да направя опит, защото той като личност, като председател, това няма нищо напротив, ние да си продължим да си тренираме. Той не е бил заинтересован и да, пуснем зала. Сега стигаме и до другия въпрос. Как този треньор, който е на Славия 2009, как той взима решенията там? Той е как, той, в качеството си на какъв? Председател на клуба ли? Или? Ми, нямам представа. Той казва, че са му делегирали някакви права от председателя на ОСК. Защото аз тези дни се позаинтересувах, до сега не ме интересуваше. Но се позаинтересува, видях, че управителният съвет, който е на 2009, са трима човека. Председател на ОСК Владимир Димитров, Бисер Георгиев, бившият, той си е и от 2009 година президент на този клуб, и треньора Борислав Велинов. И останах много учуден, когато разбрах, че много от колегите, които свободната борба, защото те 21-а година унищожиха свободната борба. Такива колеги от свободната мина, треньори, доказали се с много успехи, като Стоян Петков, Иван Василев, Борислав Петков също млада надежда. И бяха отстранени по същия начин, по който сега се действа. Почнаха първо икономически, спряха им някакви пари заплати, но те самите могат да обясня, защото аз да не влизам в тяхна територия, но свободната борба от 21-а година я унищожих. След като самите треньори, сега наред сигурно е дошъл и нашия клуб. Имахме две зали по борба, които с... понеже нямаме така голяма масовост и толкова не е необходимост, не мога да ги поддържаме двете зали. Тази едната зала винаги ни е била като помощ да си подпомагаме за консумативите, за поддържане, за това и тези средства влизаха в борбата. От 21-а или 22-а, сега там не съм гледал договорите, тези средства преминават вече в ОСК. Не знам как се получаваха, защото ние бяхме вече след 21-а година отстранени от всякакви такова, като си плащаме найми, ставяме си абсолютно без никакви права, но в името на борбата сме се старали да, гледаме нещата да върват добре. Добре, всичко това за един човек, който е незапознат с ситуацията, звучи абсурдно. Значи в един момент просто идват и ви казват, че сте освободен, няма основание. Просто сте освободен. На какво основание? Как не ви ли дадаха аргументи? Аз даже съм човек, който е вътре в нещата. Толкова години, толкова клуб, толкова имените и от двата стила борци има и с тях съм разговарял. Казвам, те също се учудват как мога да се стигне до тук, да се изгони клуб, който е жив, работеш с много деца. Но аз не мога, нали ви казвам, свободния стил. Имаха 50-60 деца 21-а година.
едно детенце, всичко това се закри. Сега колегите, ако пожелават, мога да кажа... Вие сте излишно скромен, но вие сте и един от първите треньори на Едмонд Назарян. Нека да кажем, нека да подчертаем за тези, които не знаят. Така е. Но тук не се гледа да има... За мен това е важно. Не се гледа какво се работи. Гледа се основно, че както не беше отнета и тази зала, ето сега в момента всичко е заключено, нашите консумативи там, които са всичко и на клуба. Ние не можем да си вземем нищо. Казахте, че са сменени патроните на вратите. Да, катинара долу на залата по штанги е сменен. И залата, и ние не можем да стигнем до залата. И в момента, благодарение на... Това не мога да го премълча, на Българска федерация в борба, тя, която ми подали ръка в този момент и тренираме в момента в добре, залата. Добре, това не е ли странно, че от федерацията ви подават ръка, пък от собствения ви клуб ви гонят? Странно е. И за мен е непринадно. Това го казвам. Аз още не мога да осмисля нещата. Ако има някаква грешка, аз съм длъжен пред председателя, пред то началник, който е на залата там да седне и да кажат за какво ме отстраняват. Аз съм ходил при него два пъти. Навел съм се. Началника на залата ме... визирате бившия си състезател. Да, бившия ми не ми е много приятно да споменавам. Ми, което исках да му дам път да дори да работи. Но най-гадното е, че да не спомняя и един наш треньор, дългогодишен деятел, който точно 2021 ноември, сега точно датата мога да сбъркам, почива и точно след неговата кончина. Това е заслужилият треньор, деятел до последно в Славия като треньор на свободната борба. Той почина и след неговата кончена, декември месец, бе сформирано ново управление, защото той беше в управителния съвет на 2009. Говорите за Желязко Димитров? Да, за Желязко Димитров. Желязко Димитров. Много ми е болно, че той ако види, аз също го споменах и на председателя, че ми е болно, ако този човек разбере за какво става, как се унищожи и свободната борба, как се унищожи сега и класическата борба. Защото той до последно си даде здравето, да си даваше здравето и искаше да има борба. И крепеше някак си, имах чувство, че той крепеше нещата. Тоест, може да се каже, че малко след неговата кончина се сформира този управителен съвет и да. Незнайно как се взима решение, въпросният, как се казва? Борислав Велев. Борислав Велев да стане председател на клуба. Да. Без да участват другите до тогавашни членове на управителния съвет. Да, точно така. Аз съм разговарял с... защото ние сме приятели с повече от тях. Те не знаят за какво става въпрос. Те не са участвали в заседание. Те не са участвали по тяхните думи. Нито са се подписвали под решенията да ги освобождават, нито да присъстват. Кога е правено това общо събрание? Никой не може да ни каже. Аз затова го споделям, ако има компетентни хора да проверят, да видят. Ако има нещо, аз пак казвам, аз съм готов да застана и пред председателя, и пред президентите там на клуба, да си ги кажем тези неща, ако смята, че аз нещо лъжа. Да кажат какво са направили за тези години в тази зала. Аз имам доказателства с какво е направено, сменено осветление, ремонти постоянно се правят. Всичко е от нашия клуб, което може да се докаже. Те нека да кажат за тези 10 години. Вие плащате и голяма част от материалната база. Също. Всичко е от, на клуба Славия. Те не знам да има, ако има нещо, което аз не го знам. Го имат, нека да го изтъкнат. Аз знам, тъй като съм бил състезател на клуба, че преди известно време и с ваше съдействие, пък долу в залата по дигане на тежести бяха докарани нови тежести. Да, има един там. Те също ли са заключени? Заключени са, да, там е заключено. Тоест тежестите, които вие сте докарали, няма как да стигнете до тях. Няма и горе начин. Вашият багаж, който е личните всичко вещи, не горе, може да стигнете до тях. Всичко горе, където са типихи, ластици, въжета, чучули, което всичко е купувано от нашия клуб. Ние не можем да влезем да си ги вземем. Казаха ми веднага да напусна. И аз не знам, не мога да взема типихи. Това при положение, че и другия клуб децата работят. Най-лесно е да направим и тези истории, но за мен е обидно. Как стана вашето освобождаване документално?
документално няма нищо. Казват, договорът ти е спрян, фащай си пътя и си отиви. Това бяха думите на отговорника на залата. На какво основание ви е спрян договора? Това, което споменах, Худия е председателя, което само той ми сподели, защото аз бях длъжен, защото управителя на залата не ми дава, не си казва повод. Не е твоя работа, не те интересува, фащай си пътя и си отива и не знам, някакви амбиции болни има. Та нещата, които сподели, аз пак ще ги повторя. Това е, че чупили сме залата, че децата играли, чупила се залата, не се пази нищо в залата, не се поддържа, децата пикали извън. Това е някакви ни такива недомислици, които абсолютно не е повод. Ако има тези неща, може да се изчистят. Колко време си плащахте наем вие? Ми плащал съм на 18 месеца. От 22 година, януари месец. В какъв размер беше найма, ако не е тъй? Иначе не е 400 лева на маса и отделно консумативите, които са стигали до 1000 лева на месец. Консумативи на месец. Но благодарение на приятели, съмишленици, родители, успяхме да събираме средства, с които... Аз мисля, че за нашата аудитория ще прозвучи просто наудничаво това, че един треньор трябва... Първо трябва да плаща найем на друг треньор от същия клуб, а не на Обединеното спортно дружество. И второ, в един момент бива освободен, без да има реален аргумент за това нещо. Да, нито да има нещо предизвестие, да кажа... От днеска си приключва... Да ви попитам направо, да не би да имало някакъв конфликт личност. Няма, аз ако има, аз затова искам и те да присъстват, да си кажат, ако има нещо, ако съм сбъркала, да видим къде е моята грешка. Аз не виждам... Аз затова искам и председателя, и началник зала ли там, как се води, не го знам това мълченци, да кажат къде не е грешката. Аз заставам с лицето и най-важното, което е, съм разговарял с децата, защото за мен те са най-важни. И за да застана тук пред камерата, два пъти съм разговарял с тях, помолял съм ги да говорят с родителите, защото повечето от тях са непълнолетни, дали са съгласни и искат да се борим клуба да съществува или се отказват. На всеки съм казал, който иска и смята, че в клуб 2009 много се развива, на никой няма да му се разсърде и да се убива. Доказателството за това, че ви подкрепяте, че и днес са тук заедно с вас. Да, да. Сега те повечето сезона е такъв, че сега децата кой на село, кой е по това, така че до децата имат желание. И застават зад мене. Мога да се съберем, да покажат, да ги разговаряте и с тях, ако искате. С родителите също много. Поне 10 души от родителите ми се обаждат. Има подкрепа, защото за мен е много непонятно. Аз тренирам от някъде 6-7 години тренирам в Славия. Като цяло в Славия много ми харесваше да тренирам. Най-много ми беше наблизо. Първоначално като почнах, беше само батрумен треньор. И след някъде 2-3 години, откакто тренирам, Бат Бови се дойде да ни стане треньор. Той преди това знам, че е бил състезател, но само това знам, че съм го виждал по календар и само това. А колко време ти е бил треньор, Румен? Бат Румен ми е бил треньор от самото начало, откакто съм почнал. Той винаги ми е бил треньор и винаги съм го смятал за моят треньор. Един и единствен. Какво можеш да кажеш за него? Що за треньор е той и какъв човек е? Бат Румен е много добър човек. Аз винаги съм го смятал като мой роднина, той е бил много близък винаги. Винаги знам, че му споделя всичко. Винаги, когато примерно не мога да дойда на тренировка по някакви лични причини, винаги мога му кажа защо. Той ми е много близък, това проблем. Да. Като треньор е много добър. Кажи сега, без да се притесняваш, какво се случи, защо сте в Дианабад, а не сте в Славия? Еми, ние сме в Дианабад, понеже има една малка кавга, може да се нарече. Бат Боби искаше да изгони Бат Румен, за да може той да стане главното лице на Славия. Обаче ние първия път преди една година успяхме да се задържим, но тази година нямаше как и трябваше да се преместим. Съжаляваш ли? Честно казвам, не. Тук ти харесва повече? Тук ми харесва повече, въпреки че Славия ми е като дом, защото там тренирам от 7 години. Нормално, аз съм се привързал към тази зала, обаче не съжалявам, защото това постоянно някакви клевети по наша адрес, всякакви такива, не ми харесва. Настроен от страна Бат Боби към Бат Румен, на неговите състезатели. Верни ли са някои от тия обвинения, които има срещу вас за нещата, които сте направили? И аз защо тогава се появяват?
Може ли да си... Как си го обясняваш това? Защо ви обвиняват в такива неща? Настройване. Bad Boy се опитва да ни настрои своите състезатели, като цяло всички срещу Bad Roman, за да му е по-лесно да го изгони, както и се получи. Знаеш ли кое е най-хубавото? Че вие сте тук заедно с него. Да. И че си го подкрепяте. Винаги ще подкрепям Bad Roman. За него това да означава, че е избрал правилните деца. Да. Благодаря ти. Успех ти желая за напред. Едмунд ли беше така детето, което най-много се гордеете, че сте спомогнал за развитието? Еми има и много други създатели, Мил Милев, но Едмунд е един бисер, един диамант, който благодарение на неговия баща, който също беше в нашия клуб, той знае преди 10 години и той се опитваше да помага, когато искаха да унищожат клуба преди 10 години, той като наш състезател, олимпийски шампион, ОСК не му обърна никакво внимание. Но аз не искам да говоря за него, а той самия ме довери и малкия, и големия син да тренират в Славия. И от малки деца те се премерят. Аз това нещо, което сега в момента го правя, имах огромното желание да се избегнат тези неща. Споделих го на председател на ОСК, казах, че нямам желание да без това авторитета ни е. Звучи странно, може би този въпрос, но как се чувствате? Има ли едно такова разочарование, че все пак след толкова години ви освобождават по такъв начин? Аз почти не се чувствам добре и със здравето не съм добре, но не мога да стоя безучастен. И то накрая, когато трябва да се разделим, то това е най-лошото. Че когато трябва да си... Защото аз вече също имах такива планове, търся млади треньори, даже съм оговорил. Първо беше едно момче, сега имам други кандидати, които имат желание да им дадат, да поемат клуба, да се занимават, но при тези условия, защото аз им разяснявам какви са условията при нас, че сме с договори, постоянно сме под напрежение, няма сигурност, но все пак те имаха желание да започват, но от сега нататък всичко е приключило. Съжалявам, че по такъв начин ви разчувствах, но в крайна сметка нормално е да има емоции у вас след толкова години в Славия. Аз съм от 74-та година в Славия, влезнах в казармата. След това като състезател, като офицер в Славия, стигнах до чин подполковник. Може всичко да се види. Аз не обичам да говоря за себе си, така че това е. Той ми е минал живота тук. В Славия, де-факто. И в борбата, и накрая да ти кажа вън някакво управител, че на зала. За мен е много обидно. Той не иска да има диалог. Това е най-страшно. Остана ли нещо, което не ви попитах, искахте да го кажете? Ми не мога да се... Те да има много неизказани неща. Те са толкова много в тези години. Така че може и нещо, но... Аз съм обещал и на децата, защото от децата идват от Владая, от Княжево, защото там региона ни е там в това. И искат да бъдат нашия клуб Славия, защото знаят, че той е един клуб с традиции, с много олимпийски световни шампиони, които искат да бъде заличен. Както го заличиха свободната борба. Да, но да не се стига до такова нещо. В момента в Славия няма свободна борба от 2 години. Откакто новото ръководство, как е станало това нещо. Смятам, че има компетентни, ако има някой да се заинтересува някои органи, защото аз както виждам нещата, те там е така изградено, че много трудно може да се прибориш с по този начин, по който действате. Но ще се боря доколкото мога, поне да остане нещо, да но някой след мене направи нещо. Mm-hmm.